Скъпи шахматни приятели, медии и гости! Днес, както казваше един бивш председател на парламента, е един велик ден за плевенския спорт. През годините до сега е имало много велики български шахматисти, но един се отличава прекалено много от всички тях. И то не само с неговите шахматни умения, а и с човешките ценности. За мен е голяма чест да ви представя днес най-великият български шахматист за всички времена, световният шампион Веселин Топалов. Веско е тук от уважение към плевенските шахматисти, нашите талантливи деца, но и да подкрепи членът на управителния съвет на Българска федерация по шахмат, народният представител и водач на листата на БСП в Плевен, господин Васил Антонов. Давам думата на президента на Българска федерация по шахмат, господин Силвио Данилов. Добър вечер на всички. За нас е чест и гордост, че в този град виждаме един огромен интерес към шаха. Всички знаем, че шаха е съчетание от спорт, култура, възпитание, образование, наука и изкуство. Една игра, която е една от най-красивите игри в хилядолетията на човечеството. Много сме щастливи, че сме тук. Създадохме фундация Веселин Топалов в тази година. Идеята на фундацията е да подпомага млади български таланти в шаха и да им дава път, да им търсят спонсори и да се развиват. В момента има много такива. Както знаете, тук си играе американска професор за жени, убедително води 12 годишната Нюкюл, която е световна шампионка до 12 години. Освен да подпомагаме талантливи деца, ние сме тук от уважение към един наш много добър приятел, член на управителния съвет на Българска федерация по шахмат, Васил Антонов, изключителен български патриот, общественик, водач тук на листата на БСП и човек, който е направил изключително много за българския шах. Вече организира 5 или 6 финала, вече не си спомням, за жени, за мъже. Прави много ни помага и наистина сме много благодарни. Искам лично тук да го поздравя и да го пожелая успех от името на целия български шах. Надявам се, че стане един красив сеанс. Виждам много млади деца, много радостни, че имат такъв голям интерес към шаха. И сега ще дам думата на Веско Топалов да каже някакво дума. Добър ден на всички. Бих искал да благодаря за поканата на община Плевен и на господин Антонов. Да ми даде възможност за първи път през живота си да дойда в Плевен, което е много странно, защото толкова пъти съм минавал и съм спирал на гарата, минавайки, вземайки влака от София-Русе и обратно, но никога не съм бил в Плевен. Помня, че това винаги е бил един много шахматен град и ние сме имали много битки по юношески детски първенства с Бохо Талбашев и въобще отборни, индивидуални. Помня и моите глупости Нотко Ноев, Кристина, разбира се, мисля, че Спиридонов е тук, разбира се. Той също ми е бил за кратко треньор, така че още веднъж искам да покажа уважението си към господин Антонов, който вече организира 5-ти финал, републикански индивидуални, както за мъже, така и за жени, и да дам, ако може, моят принос да научим децата и да им дам кораж да тренират шах, защото това е нещо много полезно. Благодаря много още веднъж. Скъпи деца, уважаеми гости, уважаеми господин Топалов, господин Данилов, наистина за Плевен днес е един необикновен ден в спортно отношение. Бих казал не само спортно, защото, както преди малко чухте, шах не е само спорт.
Тя е най-мъдрата от всички игри и там успяват единици, стотици, хиляди, милиони състезатели играят шах, но върха е един и на него има място само за най-добрия. България, малка България, няколко милионна България, една от няколкото страни, по-малко от пръстите на едната ми ръка, мисля, че са 3 или 4, която е имала едновременно световни шампиони по шахмат и за мъже, и за жени, господин Веселин Топалов и Антоанета Стефанова. Това не се е отдавало на големи, на велики нации и народи, и на малка България се отдава. Защо го казвам? Защото виждам тези дечица тук, които вече с нетърпение очакват сеанса с великия гросмайстор Топалов и съм сигурен, че тези деца, тази среща с такова световно величие в шахмата, като господин Топалов, ще я запомнят за цял живот. Това ще е стимул за тях да се развиват в шахматната игра, за чест и за слава и за гордост не само на племето, но на България. Мили деца, пожелавам ви успешни шахматни партии с световния шампион Веселин Топалов. На вас, господин Топалов, на вас, господин Данилов, наистина ви благодаря от сърце за това, че с присъствието си украсихте националния празник на България, 3 март. Пожелавам ви здраве и още много успехи и така да се гордеем с вас, както и до сега винаги сте ни дали многобройни поводи. Господин Антонов, специална благодарност за това, че полага усилия за шахматната игра не само на ниво племе, а в България. В години наред той помага шахмата и в момента републиканското индивидуално първенство по шахмат за жени се провежда в племе благодарение на Васил Антонов, за което нашата искрена благодарност. Благодаря на всички и пожелавам да свършим както и тези дечица. От мен също добър ден на всички малки шахматисти. Специална благодарност на шампиона господин Топалов, на господин Виденов, нашия президент на Федерацията по шах. Също благодаря на господин Спартански за чудесните условия, които ни предостави, защото наистина спорта е нещо много хубаво, а шах от всички спортове е най-великото нещо, най-кавалерския спорт. Много ще се радваме, както днес племенен шах, така да се развиваме и да изграждаме нови шампиони, но не само това, още по-важно е да учиме малките деца на труд и на спорт. Благодаря ви още веднъж за великия ден, който днес ще имаме, особено на шампиона Топалов, на господин Данилов. Благодаря на всички. Сега давам думата на господин Николай Галчев, изпълнителен директор на Българска федерация по шах. Регламента на сеанса. Здравейте всички! Наистина тази зала, благодаря аз на господин Спартански, отговаря на наличието на българската шахматна школа, част от която е племенската шахматна школа, дала на България и гросмайстори, олимпийски състезатели, прекрасни млади надежди. И понеже знам, че всички вече там държите да свършат приветствията и да започнат да местите, единственото условие, понеже много от вас за първ път играят на сеанс или за първ път играят с толкова велик шахматист, да премествате своите ходове само когато господин Топалов е на вашата маса. Това е задължително условие. Второ, ако някой не е готов с хода си, може да му позволим само един път или момиче или момче да пропуснат ход, да помислят още малко. И последно, вие всички сте джентълмени и кавалери сме на най-интелигентната игра и най-мъдрата и най-старата и най-българската. Когато сте в загубена позиция, да постъпите както се следва. Да се предадете. Сега предлагам, преди да започнем сеанса, има една хубава шахматна торта за всички деца, която ще влезе в употреба след сеанса. Веско, заповядай да разрежеш тортата символично. И аплодисменти за господин Антонов, новия апостол на българския шахмат. Искрен, безкористен
като някога нашите съвръжденци. Пети финал. Всички, които са тук, нашите състезатели на плевен, ще имат възможността да вкусат от тази чудесна шахматна торта, която господин Топалов разряза лично. И сега вече завършваме официалната част. Предстои ни да чуем химна на България. Моля всички, ако обичате да изключите мобилните,